Сватба. Тя не идва от Холивуд, ние обикновено съобщаваме сватби от Холивуд или тук на наши знаменитости. Тази сватба се е състояла в Бирмингам и 24-годишната Малала, не знам дали си спомняте, за пакистанската активистка, която се бори за правата на жените и най-вече момичетата и жените да имат достъп до образование, се омъжила за своя приятел Асер. Своя приятел Асер било една много миниатюрна, скромна церемония, която се извършила по мюсюлмански ритуал. Съобщила е за него за ритуала в социалните мрежи. Между другото, това е най-младата носителка на Нобелова награда. Когато е 15 годишна, през 2012 година, вероятно си спомняте и зрителите също, че тя беше простреляна от талибани точно за това, че настоява, че жените в тези страни трябва нормално да имат достъп до образование. Много тежко беше положението и тя едва оцеля, дори се смята за медицинско чудо, че оцеля. Премести се цялото семейство в Бирмингам. 2017 година тя получи Нобелова награда за мир. Завърши Оксфордският университет. В момента, между другото, работи и като продуцент за заснемането на филми, които пак се занимават с тези проблеми. Тази сватба предизвика доста голям интерес сред политици, знаменитости и активисти. Любимката на Жоро, Грета Тунберг, бе сред първите, която честити това щастливо събитие. Премиерът на Канада, Джастин Трюдо и куп други хора я поздравиха. Така че очевидно жените с каузи, било екокаузи, било каузи за права на жени, но ето смислени неща, а не да не показваме. Аз си представям какъв кураж се изисква да застанеш и да се изправиш в една такава страна, като Афганистан, с Пакистан, с такива порядки и с такива разбирания, просто и на младо момиче. Била на 11 години, когато е започнал да си води онлайн дневник, под псевдоним за нея разкрият. BBC са написали една статия за нея, разкрили се и за това всъщност. Да. Но аз пък се замислих за друго, не само, че е жена или че е мъж, ами като си кажем, в този живот аз нямах равен старт с другите. Аз тръгнах по-долу. Това момиче е простреляно в главата и завършил Оксфорд и в момента говорим за него. И не само равен старт, защото много хора се отчаиват, когато трябва да се борят в дадена ситуация и си казват, тя е непоправима. Няма как. С какво аз ще променя света? Наложени са едни правила от едни много по-силни от мен хора, защото тя е сред малкото в Пакистан, които настояват за това. Обаче тръгва и ето, упорито преследва и до днес каузата си. Другото, когато се докоснеш до тяхната култура, начин на живот, осмисляш, нали, колко сме, имаме благодатни условия да виреме тук в нашата държава. Аз бях чела да се осмелиш да шофираш за Саудитска Арабия. Да. Значи там така беше описано по какъв начин се възпитават момичетата, какви ограничения имат. Не могат да спортуват, да пеят. И ти си казваш точно както Криси се изрази, чакай малко, ние имаме всичко. Тогава се бориха за правата да можеш да шофираш, да можеш да излезнеш. Така че нека сме благодарни за това, което имаме ние. Да четеме такава литература, да научим другите как живеят. Ние, че сме благодарни, благодарни сме заради тази свобода, която притежаваме, нали, да не преминаваме в свободия само. Но пък много ме, не знам, вътрешно изключителен бунт и супер дразнен имам към това, тези порядки, които са там. Не може, бе, брат, че жената е човек, не можеш да и забраняваш да съществува, защото те забраняват въобще да съществува. Не може само да затворена в къщата и да даже и за... Това има такъв бунт на тези жени, защото... И затова, затова е изключително така адмирация към това и да продължават, дано да намери повече съмишленици, да и повярват и да тръгнат в някаква посока, в която да... Да, но... По-различно, да. Да. А сега, скъпи колеги,